Доктор Манолова, традиционно всяка година болницата в Казанлък обявява акушер-гинеколог на годината в този ден. Кой е през 2013 година? 2013 година номинациите са следните. Акушер-гинеколог на годината е доктор Тодор Гаргов, който е началник на отделението. Акушерка на годината за 2013 е акушерка Соня Костова. Това не са изненадващи номинации. Вие знаете, че всъщност излъчването на акушер-гинеколог и на акушерка на годината при нас почиват на данни, които са броя на ражданията през изминалата година. Доктор Гаргов е изродил 161 бебета, акушерка Соня Костова е изродила 96 деца. Но бих искала да подчертая, че избора на доктор Гаргов и на акушерка Костова за номинациите за тая година не почива само на статистическите данни, защото те някога просто се случват. Но предимствата да бъдат те номинирани, причината да бъдат те е тази, че тези хора са изключителни професионалисти. Доктор Гаргов е един много опитен акушер-гинеколог, който е с 32 години лекарски стаж, от които 28 е акушер-гинеколог. Той, освен специалност по акушерство и гинекология, притежава и множество сертификати за диагностични методики, за безкръвни оперативни техники. Акушерка Соня Костова е един млад човек, който работи 9 години в болницата като акушерка. Тя е изключително работлив, добросъвестен, сърдечен човек, който освен, че има най-голям брой раждания, реализирани за миналата година, е изключителен професионалист и заслужава да носи този приз акушерка на годината. Една болница и едно отделение, за да работят ефективно и за да бъдат търсени от пациентите, освен набор от добри специалисти, акушер-гинеколози, акушерки и санитари и друг помощен персонал, разбира се, трябва да бъде добре оборудване с медицинска апаратура и с медицинска техника. Освен това и условията, които предлага отделението, трябва да бъдат поне прилични, за да може през болничния престой и гинекологично болните, и родилките, и бременните с патологична бременност да може да се чувстват по-спокойни и по-комфортно. Тази година, през 2013 година, отделението по акушерство и гинекология в Общинската казанлъшка болница получи невероятния шанс и го реализира да бъде извършен основен ремонт на операционния блок, който включва основен ремонт на родилните зали, на предродилните зали, на двете операционни зали, на анестезиологичната стая. Освен това се получиха повече от очакваните даже апарати за обзавеждане на тези зали. Тук вече е доставен нов 4D ехограф, който работи интензивно вече. Всички колеги преминаха курс на обучение и работят с новия ехограф, с който се извършват прегледи както на бременни, така и на жени, които са дошли вече за родоразрешение, така и на гинекологично болни. Изключително добра апаратура по отношение на анестезиологичните апарати в двете операционни зали, нови апарати, нови операционни маси, нови операционни LED лампи, изобщо цялостно модерно обзавеждане на родилните и операционни зали, както и за грижата за новородени, нови, изключително добри кувьози, реанимационни масички. Изобщо по отношение на оборудването с новата апаратура бих казала, че дори надмина нашите очаквания и се радвам за това, че тази апаратура ще бъде в помощ на лекарите и ще бъде в полза
на нашите пациенти. Доктор Гаргов, честит празник на родилната помощ. Да ни кажете днес как отпразнувахте празника, поне до момента. Благодаря за пожеланието. Използвам вашата медия да поздравя целият екип на акушеро-гинекологично отделение и всички колеги акушер-гинеколози в доболничната помощ с настоящия празник и да им пожелая най-вече здраве за цялото семейство и щастие и късмет. Днес е повод за празник по ред причини. Първо, че ни е професионален празник. Второ, на някой може да им прозвучи малко по-различно, но ние се радваме, когато имаме работа, а днес наистина имаме работа. До сега се роди едно детенце от сутринта и очакваме след обедните часове още две. Така че за нас това става тройна радост, тъй като ние сме свикнали и много обичаме да виждаме как пред нас се ражда новия живот. Така че настроението е наистина празнично, но това не ни пречи да си изпълняваме служебните задължения така, както трябва да бъде. А 2013 година има ли спад на раждаемостта в Казанлъшката болница? Не само 2013. Тенденцията за спад е някъде още след 90-те години. Аз като лекар започнах работа 1982 година тук в Казанлъшката болница. Тогава ражданията достигаха между 1400 и 1800 раждания. Във времето и най-вече след 90-та година тенденцията за спад, както в цяла България, така и при нас се усеща и в момента сме стигнали и се радваме, че за 2013 поне надминахме бройката от 500, имаме 510 раждания. А какви са най-интересните случаи за изминалата година? Така, най-ниско тегло, най-голямо бебе? Най-малкото бебе, което се роди при нас 2013 година е бебе с тегло 800 грама, а най-голямото, което се е родило по нормален път, партус нормалис, така както казваме ние, е 4 кг 550 грама. Интересното е, че броя на момчетата и момичетата е сравнително еднакъв. Значи 252 момчета са се родили и 258 момичета. С 6 момичетата са повече, но по стара традиция хората казват, че когато се раждат повече жени, момичета, годината ще бъде хубава и времената отиват към по-добро. Дай Боже да е така. Как започна 2014 година за отделението? Има ли много раждания? Мога да кажа, че нормално за този месец. До сега за 21 дни имаме 21 раждания. Всичките са добре, нямаме инциденти с родилки и с бебета, всичко е наред, така че нормално започваме годината, дай Боже да върви така до край. В материалната база на отделението, да ни разкажете, има ли подобрения? Горд съм да кажа, че преди време по един друг повод бях казал, че ще ми е много мъчно, че наближава времето след 10 на години да се пенсионирам. Бях загубил надежда, че ще поработя в малко по-добри условия, но сега с гордост мога да кажа, че нашата болница, нашето отделение след направения ремонт с европейски средства, родилната ни зала и операционния блок е на такова ниво, че не могат да се равняват с нас даже и частните болници по Стара Загора. Смело мога да го кажа, да го заявя, пък и сам ще имате възможността да го видите.